В големия план на съществуването ние като хора имаме естествена склонност да възприемаме и да взаимодействаме със света на макроскопично ниво. Нашите ежедневни срещи с осезаемото и видимото, шумоленето на листата, лекия бриз, вълните на океана или оживените градски улици оформят нашето разбиране за реалността. Въпреки това, това възприемане на повърхностно ниво на заобикалящата ни среда и самите нас е само един аспект от по-голямата картина. Какво стои под повърхността? Лесно е да забравим, че под този макроскопичен свят съществува и друго царство, което действа в невъобразимо малък мащаб, но фундаментално влияе на всичко, което виждаме, всичко, което чувстваме, на всичко, което сме. Нужна е само една лека корекция, промяна в перспективата и можем напълно да възприемаме света около нас по коренно различен начин. Каква е разликата между мисълта и материята и защо сме безсмъртни? Ще разберем заедно в новият епизод на Скритата реалност. Добре сте ни дошли, аморе! За да илюстрирам идеята, ще ви дам пример с мен. Гледайки екрана, виждате един обект от типа на човек. И въпреки, че това до голяма степен ме определя като вид на планетата Земя, това е само един начин да погледнем нещата. Ние сме човешки същества, но имаме и 78 различни органа, 5 от които са жизнено важни за способността ни да сме живи. Тези органи заедно с останалата част са направени от клетки. Тези клетки на свой ред са изградени от сложен микс от молекули, а тези молекули са изградени от атоми, общо около 7 октилиона от тях. Така че макар да е абсолютно вярно да се каже, че ние сме човешки същества, също толкова точно е да се каже, че сме пъзел от 7 октилиона части, който е умел подреден. Добре, някой ще каже и какво от това? Какво променя този факт? Всъщност променя всичко. Когато започнем да гледаме на света около нас на квантово ниво, нещата започват да стават странни. Наистина странни. Нека да видим защо. Знаем, че клетките в тялото се регенерират редовно. Около 1% от тях или около 330 милиарда клетки се сменят всеки ден. Атомите, градивните елементи на материята са най-малките единици на елемент, които все още запазват всички свойства на този елемент. Мислете за него като за най-малкото, неделимо парче от пъзел, който все още запазва образа, който трябва да изобрази. Всеки атом се състои от ядро, което съдържа протони и неутрони. И електрони, които обихалят около ядрото. Броят на протоните в ядрото определя вида на елемента, който представлява атомът. Например, атом с един протон е водород, докато атом с два протона е хелий и така нататък. Стабилните атоми, т.е. тези, които не са радиоактивни, не излъчват радиация и няма разпадане на ядрото, могат да съществуват за неопределено време, без да се разпарат или да се променят в друг елемент. Тези стабилни атоми, с изключение на външни сили или реакции, могат да съществуват в сегашната си форма завинаги. Има теория, според която дори стабилните атоми в крайна сметка се разпадат поради нещо наречено протонен разпад. Но учените все още не са стигнали до заключението дали това наистина се случва. Всъщност, дори да е така и да се случи този протонен разпад, може да отнеме повече време, отколкото целият бъдещ живот на нашата Вселена, така че на практика са си вечни. Когато добавим и гледната точка на квантовата физика, нещата стават още по-интересни. Ако разбиваме материята на все по-малки, по-малки парченца, ще стигнем до положение, в което последните най-малки части, електрони, протони и останалите елементарни частици, вече не притежават отличителни черти на материален обект. Или иначе казано, до сега сме си мислили, че електронът, протонът и неутронът са най-малките градивни частици във Вселената. Е, оказва се, че не е така. Учените стигат до следващото ниво и така наречените кварки. А какво представляват тези така наречени кварки? Нека ви попитам нещо. Когато някой ви каже
елементарна частица. Вие как си представяте елементарните частици? Може би като сфери, които се въртят в кръг. Далеч сте от истината. Макар и наречени така, те въобще не са толкова елементарни. И да, макар че могат да играят ролята на сфера и наистина на моменти да ги виждаме по този начин, те в същото време са и вълни, движещи се в пространството. Но за това ще си говорим малко по-късно. Въпреки привидната ни сложност, ние, хората, всъщност сме доста прости в химическо отношение. 99% от телата ни са изградени само от 4 елемента – водород, кислород, въглерод и азот. Ще използвам за пример линейната гледна точка, защото за глобалната знаем, че всичко си е в настоящия момент, но линейната гледна точка, за да можем да добием представа всъщност за какви размери и количества става дума. Официално прието почти целият водород в цялата Вселена е създаден по време на големия взрив преди 13,7 милиарда години. Това е непонятен период от време в сравнение с относително краткият човешки живот. Представете си как тези атоми са претърпели забележително пътуване през хилядолетията, участвайки в множество трансформиращи процеси, среди, състояния и все още съществуват като елементи. Преди да станат част от нас, тези атоми може да са произлезли от огнените ядра на древни звезди, където процесите на ядрен синтез са създали по-тежки елементи. След смъртта на тези звезди, при грандиозни експлозии на свръхнови, тези атоми може да са били изхвърлени в космоса, превръщайки се в част от междузвездната среда, газа и праха, които изпълват пространството между звездите. В продължение на милиарди години тези атоми може да са се включвали в нови звезди и планетарни системи, вероятно да са станали част от други организми по пътя, преди в крайна сметка да се окажат част от човешкото тяло. Този космически танц на атомите продължава и сега, а атомите в телата ни един ден ще се върнат в околната среда и ще продължат своето междузвездно пътуване. Това осъзнаване, че ние на практика сме си изградени от звезден прах, ни поставя категорично в контекста на по-широката гледна точка за Вселената. И това подчертава дълбоката взаимосвързаност на всички места около нас. Ние не сме отделни единици, а по-скоро дейни участници на огромната космическа система. Както казва великият астроном Карл Сейган, азотът в нашето ДНК, калцият в зъбите ни, желязото в кръвта ни, въглеродът в ябълковите ни сладкиши са създадени от избухнали звезди. Изградени сме от звезден прах. Тоест, дори и линейно погледнато, като изцяло изключим идеята, че всичко е така или иначе тук и сега, и всичко се случва винаги в настоящия момент, дори и по този начин погледнато, ние пак сме безсмъртни и вечни. Но странните неща не свършват до тук. Телата ни също така са изненадващо и празни. Освен вечността на атомите, се оказва, че тези градивни елементи на материята са направени от почти изцяло празно пространство. Ако трябва да нарисувате атом точно сега, вероятно ще измислите нещо като модела на Бор, често наричан планетарен модел, тъй като изглежда малко като мини-версия на Слънчевата система. Ядрото на атома, което се състои от протони и неутрони, е като Слънцето и електроните го обикалят като планети. Планетарният модел, често приписван на датският физик Нилс Бор и преподаван в училищата по целият свят, е твърде опростено представяне на структурата на атома. Този модел, създаден преди повече от век и въпреки широкото си приемане, моделът не успява да представи точно относителните размери и разстояния на атомните частици. Проблематиката на модела на Бор се крие в мащаба. За да разберете това, помислете за размера на атома и неговите компоненти. Един атом е невероятно малък, но неговите съставни части – протони, неутрони и електрони – са още по-малки. Ако трябва да увеличим атома до размера на футболен стадион, тогава ядрото, съдържащо протони и неутрони, ще бъде приблизително с размера на едно камъче, разположено в центъра на игрището. Електроните от друга страна щяха да бъдат подобни на малки петънца, летящи, плуващи, блищукащи. Останалата част от стадиона, която представлява приблизително 99,9999 от обема, ще бъде празно пространство. А може би не точно. Това огромно несъответствие в мащаба между атомното ядро и общият му размер води до интересно заключение. Тъй като ние, както всичко останало във Вселената, сме съставени от атоми, на практика кварки, които почти са си празно пространство, следва, че ние до голяма степен сме празно пространство.
Тази перспектива на атомно ниво може фундаментално да промени нашето разбиране за материята и за самите нас. Но как така такива малки празни атоми в по-голямата си част празно пространство по такъв начин могат да се комбинират, че да създават свят около себе си, твърда материя, осезаем свят, който всички ние да приемаме за реален? Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите INRA и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. Нещата стават по-интересни, ако погледнем атомното ядро. Както е известно, в центъра на атома има ядро, което се смята, че е изградено от протони и неутрони. Така е. Но ако отидем още по-надълбоко, се оказва, че те са направени от неща, наречени кварки, като има два вида кварки – горна и долна. И това е. Горна и долна кварка, свързани по разнообразни начини, изграждат атомното ядро. А заедно с електрон получаваме атом. Когато учените добавят и неутрино, която се получава при радиоактивен разпад, получават основните частици, които изграждат всичко около нас. Имаме също и фотони светлина, които виждаме в момента. И това е всичко. Повечето атоми в телата ни са изградени от ядро и електрони. Но от какво са изградени кварките? През последните 40-50 години учените опитват да открият какво има в кварките и стигат все до същия резултат. Като с електроните няма нищо. Оказва се, че размерът на кварките не може да бъде измерен. Радиусът на една кварка е равен на 0. Така излиза, че дори най-малката частичка, която учените мислят за твърда в атома, всъщност тя не е фиксирана и не е твърда. Физически тя не съдържа нищо. Празнотата, нищото, би следвало да се възприеме не просто като празнина, а като отсъствие на нещо. Под отсъствие на нещо, отварям една скоба, нека да се замислим нещо. Ето един въпрос. Като цяло, според вас, има ли възможност да съществува нищо? Ами, след като то вече така или иначе съществува и ние го определяме под някаква форма, то вече е нещо. Башар дават много добро обяснение за термина на английски non-existence, т.е. несъществуващото. Има ли как ти да си представиш онова, което не съществува? Да си представиш несъществуващото? Ами, несъществуващото по дефиниция, по определение, то не съществува. Следователно всичко съществува. Когато започнем да правим тези връзки, ние осъзнаваме, че на практика празнотата, това, което е 99,99999% празно пространство, то пак е в нещото. Не е 100% категорично нищо и просто да го няма. Отново е нещо, просто е под друга и различна форма. Това творение на нещото от своя страна се разглежда като придаване на форма, подреждане и структуриране на материята, но се оказва, че дори и това не е вярно. Още по-надълбоко. Учените поддържат мнението, че единственото, което е истинно за тази илюзорна материя, е, че тя прилича на нещо подобно на мисъл. Тя не е нещо, тя не е материя, тя не е нищо, но е нещо подобно на мисъл. С други думи, от квантово-механична гледна точка, тази материя представлява вибрационни трептения от концентрирани парченца информация. Свикнали сме да мислим, че пространството е празно, а материята твърда. Когато разглеждаме един атом, най-често си го представяме като твърдо топче, но всъщност то въобще не е толкова плътно. Плътна е само малка точка материя в центъра, която е заобиколена от вероятностен облак електрони с размити очертания, които ту се появяват, ту изчезват. Но се оказва, че дори и това не е вярно. Дори ядрото, което се смята за плътно, също се появява и изчезва като електроните. Така излиза, че единственото нещо, което твърдо можем да кажем за цялата тази невещественна материя, е, че тя по-скоро прилича на мисъл, като концентрирани късове, информация. Това, което изгражда нещата, не са други неща, а са идеи, концепции, информация. Както вероятно знаете, в нашия макроскопичен свят Вселената може да бъде описана доста добре от класическата физика на сър Исак Нютон.
и Галилео Галилей, но в микроскопичен мащаб тези закони вече не са приложими, не работят. След атомното ниво, класическата физика се заменя с квантова физика. Когато погледнем модела на Бор на един атом, виждаме електроните да обикалят около ядрото като малки планети, следващи различни орбити. Това е много класически и макроскопичен начин да си представим какво се случва вътре в атома. В действителност обаче, електронът не е малка частица с точно определена позиция като планета, обикаляща около звезда. Вместо това, електронът представлява вълнова функция, вълничка, която образува нещо, което най-добре може да бъде представено като вид облак, който изпълва целия атом. Буквално облак пълен с прах, който се движи. В известен смисъл електронът си е навсякъде, където си иска. Въпреки че както квантовата физика твърди, електронът може да е навсякъде, ако наистина се опитаме да определим неговата позиция във всеки даден момент, ще я открием някъде на конкретно специфично място. Квантовата физика определя вероятността за присъствие на дадена частица в определена точка. Най-красивото е, че единственото време, когато елементарните частици се държат като частици, е тогава, когато ги наблюдаваме. Експерименталните открития доказват, че когато такава частица не е под наблюдение, тя е винаги вълна. Така се оказва, че в царството на квантовата механика електронът не се държи като малка билярдна топка, която се върти наоколо по предвидими пътеки, както може да се предполага от класическите модели. Вместо това съществува като вълнова функция, която е разпръсната и може да се счита, че се намира на няколко места едновременно. Тоест, около атомното ядро има електронен облак, излъчващ целият атом, което от своя страна прави възможно намирането на електрона във всяко конкретно място в атома. Тази концепция е известна като квантова суперпозиция и основен принцип квантовата механика. Според този принцип, една квантова система, подобно на електрон в атом, може да съществува в множество състояния или места едновременно. Въпреки това, когато се опитаме да го определим, намираме електрона на едно конкретно място. Това е така, защото актът на измерване кара вълновата функция да се ограничи от множеството възможности в едно конкретно състояние. Този акт е избора. Или иначе казано, една от всички вероятности се материализира. Може би най-известният експеримент, който демонстрира суперпозицията на електрона и неговата дуална същност, е експериментът с двойният процеп, за първи път проведен от английският учен енциклопедист Томас Янг. Накратко, ето какво представлява той. Да приемем, че имате устройство, което може да изстрелва частици като електрони или фотони, светлинни частици, една по една към бариера с два процепа в нея. За тази бариера има екран, който може да записва къде се озовава всяка частица. Ако покриете единият процеп и изстреляте частиците, виждате единична лента от удари точно срещу отвореният процеп. Както може да очаквате, изглежда, че частиците се държат точно като малки куршуми. Когато отворите вторият процеп, обаче се случва нещо странно. Вместо да виждате две ленти от удари на екрана, вие виждате интерферентна картина – частоти, които си взаимодействат. Този модел предполага, че единичните частици някак си преминават през двата процепа едновременно и си пречат, както правят вълните, когато се припокриват. Това е странно, защото изглежда, че една частица е на две места едновременно, като при това не се разделя на части. Експериментът ни показва, че частиците като електрони, фотоните, светлинните частици могат да се държат като вълна в определени условия. И това е ясно и известно на науката. Тази двойствена същност съдържа и ни показва двете полярности, двете основни състояния – материята и енергията. Те са в неразривна връзка помежду си и фокусът към едното на пръв поглед игнорира и премахва другото, но то не изчезва. То е там до момента, в който не изберем да преживеем него. Той също така илюстрира концепцията за квантова суперпозиция, при която, както казахме, една частица може да съществува в множество състояния. В този случай, преминавайки през двата процепа едновременно, този експеримент е фундаментален за нашето разбиране на квантовата механика и за всичко около нас като цяло.
В този контекст често цитираното схващане, че хората са 99,999% празно пространство, може да бъде преформулирано вместо това «Ние сме 99,999% изпълнени с възможности за това, къде може да са електроните, квантовите суперпозиции». В известен смисъл ние не сме просто физически единици, дефинирани от определени частици. По-скоро сме жизнени квантови системи, блещукащи от възможности. Ние не сме предимно празно пространство, а по-скоро сме съставени от тези електронни облаци от вероятности, вълнови функции, които са разпръснати в атомите, телата ни. Тогава възможно ли е реалността да е илюзия и всичко извън нас да е просто микс от вероятности, които чакат нас да бъдат проявени? Или може би до момента, в който ние не си помислим за нещо? Всичко е плуващо пространство вероятности и буквално пред вратата на вашата стая в момента е черно пространство и няма нищо. Но в момента, в който вие си помислите за вратата пред вашата стая, толкова е бърза скоростта на мисълта, толкова бързо ние творим кадри 10 на 44 пъти в секунда, че толкова много асоциации имаме с тази дума врата и веднага си спомняме всички правила, които сме приели, всички определения за врата, как се използва, какво познаваме, какво е нашето минало, по какъв начин другите използват думата врата, виждали ли сме врати, не сме ли виждали такива цветове, и така се оказва, че когато отворим да проверим дали всъщност отвън няма нищо, всичко си е нормално и ние виждаме свят. На същия принцип, говорили сме го и предния път, ако в момента се сетите за слоновете в Африка, допреди малко тези слонове в Африка, те за вас изобщо не са съществували във вашия свят. Но в момента, в който го споменах като информация, всеки един от вас под някаква форма си помисли за слон, някои от вас даже видяха и картини. Но допреди този момент, допреди този избор, защото това на практика е протона, ще стане ясно след малко, това не съществува в нашата реалност. Това не означава, че не съществува по принцип. То съществува като потенциал, но дали да бъде този потенциал реализиран в нашия свят, зависи от нас. От експеримента на Янг, както и по-късно на Цайлингер, се доказва, че всичко е вълна и енергия, задържана в определено поле, което също е енергия. Така излиза, че единствено наблюдателят е този, който превръща дадена енергия в енергия, задържана от поле. Това е и причината един електрон да се превръща в частица само и единствено тогава, когато го наблюдаваме. Процесът на наблюдение винаги оказва влияние върху наблюдаваното. По този начин обективна физическа реалност не би могла да съществува, защото винаги ще е повлияна от който и да е наблюдател. Тоест, процесът на наблюдение променя поведението на наблюдаваното и този принцип е верен за всичко съществуващо. Квантовата механика има един мисловен експеримент, познат като парадокса на Айнщайн, Подолски и Розен, който оспорва целостта на квантовата механична теория, предложена от тримата учени, на които е именуван експериментът през 1935 година. Парадоксът се извежда от един от ключовите принципи на квантовата механика – заплитането. Две частици могат да бъдат заплетени, което означава, че техните състояния са тясно обвързани, без значение колко са далеч една от друга. Ако измерите състоянието на една от частиците, веднага ще определите състоянието на другата частица. Това е вярно дори ако втората частица е на многобройни светлинни години от първата. Алберт Айнщайн, Борис Подолски, Нейтан Розен твърдят, че протичащите на едно място физически процеси не могат да имат незабавен ефект върху елементи на реалността в другата локализация. Съгласно теория на относителността, информацията не може да бъде пренасяна със скорост, по-голяма от скоростта на светлината, без нарушаване на причинността. Една частица, поле или енергия, е невъзможно да се движи със скорост по-голяма от тази на светлината. Но всъщност това се случва и тук теорията на относителността изпада в парадокс с самата себе си. Този парадокс до момента е решен единствено от теория от когителността. Тя дава много ясно решение за това какво се случва и дори преминава отвъд. Когителността няма пространство и време. Времето клони към безкрайност за всяка частица, пълен покой. Следователно, информацията се предава веднага навсякъде, както твърди теоремата на Бел, според която не съществуват изолирани системи и цялата система, дори разделена на части от огромни разстояния, между които няма сигнали, полета, механични сили, енергии и така нататък, функционира като една цялостна единна система.
Колкото и да се раздалечаваме един от друг, всъщност ние винаги сме свързани и винаги сме в единство. Ето го и физичното обяснение за божественото единство, т.е. че всяко нещо се съдържа във всяко. Частта съдържа цялото и цялото се съдържа в частта. Един е ние и всички сме ние. Всеки един останал. Не като форма, а като съдържание, като информация. Дори аз смея да твърдя, че ако ние не бяхме свързани, нямаше да имаме възможността дори да произнасяме думата и думите, че сме свързани. Нямаше да имаме възможността да имаме тези мисли, нали? Някъде трябва тези мисли да са свързани в едно глобално общо поле, за да може един елемент или един човек като си помисли за нещо и друг като си го помисли, там някъде тези честоти да се засекат. Това квантово преплитане всъщност ни дава възможността да правим този неосъзнат ченелинг. Защото това си е ченелинг. Ние ченелваме, канализираме нашата енергия, нашите честоти, нашите мисли с тези на някой друг. И когато в конкретен миг от нашето съществуване ние си помислим за едно и също нещо, на практика и двамата разбират какво си мисли другия индивид. В така нареченото четене на мисли или телепатия е точно това. И най-лесният пример, който може да дадем за телепатия е когато си влюбен. Когато сме влюбени, много често влюбените, знаете, довършват изреченията един на друг. Таман да кажеш нещо и другия ти довършва изречението. Как става това? Точно по този начин. Следователно, след като материята е изградена от атоми, атомите от електрони, които представляват облако от вероятности, кое кара материята да съществува само когато я наблюдаваме? Съответно, съществуваме ли реално и ние? По физически начин, такъв какъвто сме свикнали и са ни учили да приемаме. Каква е връзката между мисълта и материята? И това означава ли, че само с погледа си ние творим света около себе си? От теория от когнитивността разбираме, че протоните в нас на практика представляват нашите избори, а чрез тях ние 10 на 44 пъти в секунда създаваме кадри. Невъзможно е да се хванем с физическия ум как създаваме тези кадри. Излезте от тази представа. Много по-бързи, много по-добри, много по-умни сме от това. Просто не желаем да го приемем. Башар, имате една много интересна мисъл. Всъщност, вие никога не сте използвали 4% от вашият мозък. Вие използвате 100% по такъв начин, че да ви изглежда, че използвате само 4. Тоест, фокусираме се върху конкретни протони, излъчваме ги в празното пространство и това ни дава картината «Илюзорен свят». Цялото е ум, светът е ментален, светът е ментално проявление в ума на цялото. С акта на мислене, съзнанието твори света и го реализира като проявление. Ние по подобен начин творим нашия свят. Науката не е само съвместима с духовността, тя е мощен извор на духовност. Когато осъзнаем своето място сред необятността на светлинните години и хода на епохите, когато проумеем сложността, красотата и изяществото на живота, тогава в нас се заражда извисяващото чувство, едновременно и гордост и смирение, което със сигурност е духовно. Такива са нашите усещания, когато сме изправени пред големи произведения на изкуството, музиката и литературата или пред прояви на забележителна и безкорисна смелост, като например тази на Махатма Ганди и Мартин Лутър Кинг младши. Идеята, че науката и духовността се изключват една друга, прави лоша услуга и на двете. А вие какво мислите? Съществува ли материята или всичко е илюзия? Или е вълна? Идея? Информация? Ние не сме само индивиди, но и уникални конфигурации от атоми, съвкупности от космическо наследство, участващи в големия разказ на Вселената. Всеки от нас е постоянно променяща се динамична система, не по-различна от самата Вселена. Ние непрекъснато взаимодействаме с Вселената около нас. Или казано по друг начин, ние, чрез мисълта, създаваме нашата реалност. Освен това, се оказва, че в цялото това информационно поле сменяме формите си, но запазваме съдържанието. Или всъщност, ние няма какво да го обясняваме повече. Няма какво да се лъжим. Шекспир го е казал прелесно. Целият свят е сцена и всички ние сме актьори на нея. Влизаме, излизаме и всеки от нас играе различни роли. Поклон и благодаря
за това, че бяхте отново с нас. Спомнете си кои сте и продължавайте напред. Ние сме с вас. На всички ни се е случвало да изпитваме някакво внезапно усещане, че това, което вършим и казваме в дадения момент, сме го вършили и казвали някога в далечно минало. Сякаш преди много-много мъгляви векове сме били заобиколени от същите лица, предмети и обстоятелства и че в този момент много добре знаем какво ще чуем, като че ли внезапно сме си спомнили нещо отдавна случило се. Всеки един от нас поне един път в живота си е имал това усещане, че се намира на място, на което е бил и преди, но всъщност се намира там за първи път. Или че прави и му се случва нещо познато. Някой любим човек му казва точно тези думи и дори още преди да ги е казал, ни светва лампичката и казваме: аз знам какво, ще каже, това вече ми се е случвало. В днешно време това явление ни е познато като дежавю. Макар и да го съзнаваме и да знаем, че това си е реален феномен, ние сякаш сме го приели за нещо нормално и просто си продължаваме ежедневните битови задачи. За част от секундата обаче, когато ни се случи, сякаш губим представа за пространство-времето и се пренасяме на място, което съдържа информация, отвъд нашите ограничени представи. Сякаш пътуваме за части от секундата между различните реалности. Официалните проучвания потвърждават, че повече от 70% от хората някога са съобщавали за странното усещане на това, което французите наричат дежаву, или в превод вече видяно. Наричано още парамнезия или промнезия, дежавю е отчетливото усещане за преживяване на нова ситуация, която сякаш вече се е случила в миналото. Терминът дежавю е измислен от френския философ и психиатър Емил Боарак. Преживяването на дежавю обикновено е придружено от неопределимо усещане за познатост, а също и от усещане за странност и рядко продължава повече от няколко секунди. Според професора по психология Джеймс Лампинен, дежавю е силно усещане за глобално познаване, което възниква в привидно нова ситуация. Това е онзи натрапчив малък глас в главата ти, който ти казва: бил съм тук и преди, макар и да не си бил. Самото име дежаву се е превърнало в общо прият термин за неочаквано познаване, но всъщност има няколко различни разновидности на феномена. Например, дежа антаду е чувството, че вече сте чули нещо, което всъщност е ново за вас. Дежа пансе – чувството, че сте имали определена мисъл преди, когато в действителност не сте. А дежа вулу, колкото и да е странно, е усещането, че сте пожелали нещо или някого преди, когато не сте. Преди известно време дежавюто е било нещо толкова странно, че е било причислявано към категорията на ясновидство, паранормално, мистично и необяснимо. Сега вече е прието за нормален феномен. Нормален феномен, как звучи, нали? В продължение на много години се е смятало за област недостойна за изучаване, най-често обяснявана като страничен ефект от прераждане или вероятно дори отвличане от извънземни. Нали, ако никога не сте били в тази стая, но в момента сте точно в тази стая и имате спомена, че сте в тази стая, най-вероятно сте били в нея в някой предишен живот. Въпреки че има патологичен вид дежавю, което се свързва с епилепсията, учените казват, че при повечето хора усещането е вид аномалия на индивидуалната памет. Със сигурност, когато сте имали дежавю, сте се питали какво е това, защо ви се случва, какво причинява усещането за дежавю. Дежавю е нещо като мимолетен спомен, който мигновено минава през съзнанието за нещо, което ни носи невероятно дълбоко чувство на признание в настоящия момент. Но как е възможно някой да има спомен за нещо, което се случва в настоящия момент, тук и сега? Въпреки факта, че дежавю е толкова често срещано явление, все още има липса на разбиране на основните причини. Това, което прави дежавю трудно за изучаване, е фактът, че това е чувство, а не физически феномен, което означава, че няма физическо проявление, което да може да се наблюдава. Следователно, изследователите трябва да разчитат на ретроспективни, субективни разкази на хора, които са го преживели. Друг проблем е, че винаги се случва без предупреждение и продължава само за кратък момент и няма разпознаваем външен или вътрешен стимул, който да го задейства, което от своя страна затруднява изследването в лаборатория. Искам да добавя една добавка от лекциите на Башар. Това, което те споделят, е, че науката ще напредне и ще направи изключителни открития тепърва, когато започне да вкарва съзнанието в своите формули и уравнения и започне да го брои като
един от най-важните фактори. Освен фотончетата, времето, пространството, когато започне да добавя и съзнанието. Не съм физик, не се занимавам детайлно с тези неща, но това така казват Башар и има логика, така че много да е било полезно на някой. Дежаву може потенциално да предложи мимолетен поглед към други измерения, паралелни вселени или връзка с полето на нулевата точка или източника. Дали това е чисто неврологичен феномен или може да има по-дълбоки основни фактори? Едно от предложеното научно определение е теорията за раздвоеното възприятие. Тази теория предполага, че възприятието е разделено на две части, една която не осъзнаваме и една която осъзнаваме. Това означава, че първоначално обработваме дадено събитие само периферно, без да му отделяме внимание поради разсейване от нещо друго. И едва след като се обърнем напълно към стимула, първичната обработка на възприятията е последвана от по-сложна обработка. Така за някакви части от секундата ние на практика можем да преживеем непълната обработка на дадената ситуация като отделно събитие, което води до усещането за дежавю или ву. Вие ще кажете. Друга теория предполага, че може да има някъде там прекъсване на невронните пътища в мозъка и това прекъсване да се изразява чрез дежавю. Когато обработваме събитие, мозъкът ни получава много сензорни входни данни, които се обработват по множество пътища. Друго научно обяснение е теорията за двойната обработка, която е свързана с паметта. Изследванията показват, че преживяванията се съхраняват като битове и фрагменти от информация, а не като цялостни картини. Има различни видове памет, включително сензорна памет, краткосрочна памет и дългосрочна памет. Сензорната памет трае няколко стотин милисекунди, докато краткосрочната памет трае няколко секунди до минута с ограничен капацитет от около 4 до 6 елемента. Обратно, дългосрочната памет позволява съхраняването на по-големи количества информация за по-дълго време. Дългосрочната памет разчита на кодирането на важна и често достъпна информация като лични телефонни номера. Така дежавю се получава, когато неврони, свързани с разпознаването, се задействат погрешно, карайки мозъка да бърка настоящето с минало. Или неврони, отнасящи се до краткосрочната памет, случайно преминават през вериги за дългосрочна памет. Случайно. Но тук ние питаме, ако всичко е една космическа подредба от принципи и закони за съществуване, има ли шанс да стават случайни грешки? Грешки, които да нямат обяснение, грешки, които да нямат причина, грешки, които да нямат следствие, грешки, които да нямат полза. Не мисля. Дали е възможно дежавю, подобно на синхроничността, да ни подсказва и по-скоро да ни напомня, че под повърхността на реалността съществува и друг слой. Съществува още информация. Такъв, който ни свързва с моста, Защо ми идват такива думи, като снимам с митницата? Граничната зона, където се срещат материя, съзнание, където се преминава отвъд. Има, разбира се, и няколко теории, които предполагат, че преживяването на дежавю и самия факт, че този ефект съществува, доказва, че ние живеем в симулиран свят, симулирана реалност, подобно на това, което ни показват във филма Матрицата. Идеята е, че ако живеем в симулирана реалност, нашите преживявания могат да бъдат създадени и манипулирани от по-виш разум, управляващ симулацията, докато не се осъзнаем какво се случва и не се събудим, точно както се случва с Нео. Така в тази симулирана реалност, преживяването на дежавю може да се разгледа като проблем или грешка в системата. Възможно е минало събитие или опит от предишна симулация да е било неволно включено в текущата симулация, което ни кара да имаме усещане за познатост или разпознаване, когато се сблъскаме с подобна ситуация в настоящето. Например, в трилогията Матрицата по време на една сцена главният герой Нео вижда черна котка, която два поредни пъти преминава по абсолютно еднакъв начин. Нео нарича случващото се дежавю, но Тринити му обяснява, че дежавю е бъг в Матрицата. А изкуствената реалност държи хората в безсъзнание и води до убеждението, че интелигентните компютри са превзели света. В днешно време това вече звучи по друг начин в сравнение с времето, когато е излязла Матрицата. Тоест теорията от Матрицата може да се разглежда за временно прекъсване или припокриване между различни случаи на тази голяма симулация, което ни позволява да възприемаме
или да помним различни преживявания от алтернативни времеви линии, които съществуват едновременно с нашата и някъде там да се преплитат и този бък да е дежавю. Но тъй като ето сега се замислям, докато го говорим, нашата физическа холограма, тялото, материята, тя не може да преживява няколко живота едновременно. Тя може да преживява само един. На практика тя може да преживява само една реалност. Обаче неограничената форма, т.е. енергийната ни форма и цялото ни съществуване, което не е само физическо, то няма тези ограничения. Но на нас може да ни се струва, тъй като това е капацитет на физическото тяло, че е само една реалност. Само една матрица, само една симулация. А ако са безкрайно много. Идеята за симулирана реалност може да изглежда трудна за приемане на някои хора, но в днешно време най-бързите сегашни суперкомпютри вече многократно надвишават капацитета на човешкия мозък. При задаване на прости изчисления и използване на закона на Мур, според който изчислителната мощност на компютърните машини се удвоява на всеки 2 години, те стават все по-продуктивни и в рамките на само 1 десетилетие ще придобият способността да пресметнат само за месец цялостен 80-годишен човешки живот, включително и мисловните му ходове. Много от учените си задават въпроса дали цялата вселена не е някаква форма на напреднала компютърна симулация, или иначе казано, някакъв код. Това би обяснило немалко нейни несъответствия и загадки. Въпросът е обаче кой може да е създал тази симулация. Да не се окажем накрая самите ние. И ето е тезата паралелни реалности, която сме обсъждали дори няколко пъти с вас. Може би дежавю не е просто обикновен проблем в нашата памет или бък в симулацията на матрицата, а наистина загатва за възможност да хвърлим мимолетен миг, поглед към алтернативния слой на реалността, такъв който съществува успоредно с познатата ни съзнателна сфера. Сякаш ни е предоставено кратко преминаване, съобщение, възможност да надникнеш отвъд паралелен свят, който съществува успоредно с нашия. В тези моменти вуалът се вдига, разкривайки фин място, където се пробуждаме за осъзнаването, че светът, в който се движим, е само една мимолетна нишка от цялото. Една прашинка на целия океан от вероятности. Хем сме малката прашинка, но хем сме свързани с целия океан и сме самия океан. Велико. Красиво. Наистина. Възможно е да има връзка между усещането за дежавю, за което се твърди, че изпитват 60-70% от всички хора, и друга загадка, наречена ефектът на Мандела. Според нас всички изпитват дежавю. Ефектът на Мандела е психологически феномен, който предлага причина, поради която някои хора си спомнят едно и също публично събитие по един начин, а други хора може да имат непълно различно виждане за това как се е случило. Например, смъртта на Нелсън Мандела през 2013 година, която преди извика странно усещане сред много хора, че известният борец срещу апартеида всъщност е починал много по-рано, през 80-те години на миналия век, когато все още е бил в затвора. Ефектът Мандела често се приписва на погрешността на човешката памет, която може да бъде повлияна от външни фактори като внушение, социално влияние или смесването на реални спомени с измислена или изкривена информация. Тук влиза и Карл Юнг, защото може би ефектът Мандела и ефектът, който наричаме дежа вю, е вследствие на колективното несъзнавано, за което говори той. Или с други думи, както говорихме, това е егрегора. И когато някой използва тази, казано на езика на Юнг, архетипна памет на колективното несъзнавано, разбирайте това, което съществува като информация в колективното поле, то тогава той може би взима назаем информация от някой, който е преживял даденото събитие. И когато отиде там, на въпросното място, и му се случи това, понеже той е свързан с всички останали, той има чувството, че на него това му се е случвало. Но да се върнем на теорията за паралелните реалности. Възможно ли е обезпокоителното чувство на познатост по време на дежавю да проистича от кратки проблясъци или припокриващи се спомени от паралелна вселена? Концепцията за паралелни вселени, известна още като теорията за мултивселената, предполага, че има много алтернативни реалности, които съществуват заедно с нашата собствена. В тези паралелни вселени събитията могат да се развият по различен начин от нашата собствена реалност, което води до безкрайна броя и различни резултати и възможности. И тук влиза Карлос Кастанеда, любимец мой и предполагам на много хора. Кастанеда до какво осъзнаване и повод за размисъл стига, и сега ще ви го
прочита и искам само да му обърнем кратко внимание, моля, защото не искам да го подминаваме просто като обикновен цитат. Човек живее едновременно с всичките си лица от своите прераждания в многомерното поле на събитията, където не само миналото влияе на бъдещето, но и обратно. Тоест, миналото, настоящето и бъдещето са в едновремие и в тази точка тя е отвъд времето и пространството. Всичко съществува едновременно. Многото лица, всичките си лица от своите прераждания, от своите съществувания, от своите безкрайни версии. Колко хубаво е загаднато. Вселената е съставена от нива, които човешкото съзнание може да пресича. Нивата на Вселената. И е възможно ние да живеем сега и на други нива, в други светове. Безкрайните възможности означават, че има безкраен брой версии на нас и всяка една наша версия може да прави всичко, което можете да си представите. Точно както във филма Everything Everywhere All at Once, за тези от вас, които вече са го гледали. Въпреки че може да съществуват безкрайни вселени, те имат малка разлика, която ги прави уникални. Ако се приеме, че това е вярно, то тогава би било логично две доста подобни вселени от време на време да се пресичат. Тоест, дежавю се появява, когато вселените са в синхрон за кратък момент. Вие правите почти същото нещо или това, което сте направили в паралелна реалност. Много сходна до тази. И на практика това води до усещането, че това, което ви се случва на вас, ви е вече познато. И от една по-глобална гледна точка, на практика то ви е познато. Защото ако ние съществуваме едновременно в много светове, Карловска станеда, в много паралелни реалности на езика на... в много паралелни квантови светове на езика на физиката, в много животи на езика на езотериката, няма никакво значение, тогава би следвало ние някъде там да съдържаме и цялата информация, някъде там в онази точка отвъд времето и пространството, което ние наричаме източник. Там съдържаме цялата информация. От гледна точка на източника ние наистина се съдържаме и се проявяваме в много светове. Тъй като сме свързани, и ето го доказателството, че сме свързани, чрез дежавю ние осъзнаваме тази връзка. И дори можем да кажем, че ефектът дежавю ни помага да осъзнаем нашата свързаност и че не живеем само на едно място в едно конкретно време, само поведнъж. Дежавю може би е доказателството за това. Помислете го. Мичио Како, известният физик и съосновател на теорията на струните, който вярва в мултивселените, смята, че може да се настройваме към и да излизаме от паралелните реалности. Той използва аналогия от носителя на Нобелова награда по физика Стив Уайнбърг, който обяснява как работят мултивселените, като ги сравнява с радиостанции. Помислете за радиото. Ако сте в хола си и слушате радио BBC, това радио е настроено на една честота, но във вашият хол има всички честоти. Радио Куба, радио Москва, 40-те най-добри рок станции, всички тези радиочестоти вибрират във вашата всекидневна. Но вашето радио е настроено само на една честота, която предава, а вие чувате само нея. Привържениците на тази теория вярват, че паралелните вселени работят по същия начин. Вибриращи на различни честоти, тези вселени може да са навсякъде около нас, но ние не ги забелязваме. Въпреки това е възможно за определен момент две честоти да бъдат в фаза, което позволява на вселените да си взаимодействат за кратък период от време. Радиото в нашия случай е на практика нашия избор и фокус. Можем да имаме само по един избор на миг. И въпросът не е дали. Въпросът е какво избираме да изберем. Как се получават тези паралелни реалности? През 1950 година американският теоретик Хю Еверетт предлага теорията за разделяне на световете, която гласи, че във всеки миг всяка вселена се разделя на множество себе подобни, а вече в следващият миг всяка една от новородените вселени се разделя абсолютно по същия начин. И в това огромно множество има множество светове, в които съществуваме ние. Според този сценарий, всички вселени са възможни и всяка от тях е също толкова реална, както и всички останали. Хората, които живеят в дадена вселена, могат да твърдят, че именно тяхната вселена е истинска, а всички останали са плод на въображението. За разлика от хипотезата на Еверетт, който смята, че паралелните светове не се докосват и не контактуват помежду си, теоретичният физик Хауърд Вайсман предполага, че тези паралелни светове са в връзка един с друг и не само, че съществуват, но и тази връзка е постоянна.
Според теория от когителността, всички ние съществуваме в паралелни светове и във всеки момент избираме в кой да сме. Всички трептим и вибрираме в нулевата точка, а там пространство и време липсват. Всичко е в едновремието тук и сега. Природата на Бог е съвременната теория за нулевата точка. Тази същата нулева точка Вадим Зеланд я нарича пространство на варианти. То съдържа информация за всичко, което е било, което е и което ще бъде. Не съществуват никакви ограничения като сценарии за съдбата на човека, защото това пространство на варианти е безкрайно и когато нашето съзнание пътешества в него, то оформя нашата конкретна реалност. Съществувайки в нулевото пространство време, всички ние споделяме едно и също време. Моментът, тук и сега, това за което си говорихме по-рано. Тъй като всяка частица, всеки елемент, всяка индивидуалност е индивидуална и различна, тя се движи с различна скорост, съответно има различно пространство време и преживява самия живот по различен начин. Реалността му е различна от тази на другите. Но все пак е свързана с всичко, което е. Цялото е изградено от всички възможни варианти, а не само от онези, които се харесват на ума. Във всеки един момент всичко е перфектна репрезентация на дадена идея в конкретния отрязък. Всички други версии на онова, което може да е, от гледна точка линейно време, съществуват сега. Затова положението, в което се намираме в даден момент, е само вероятна паралелна реалност. Нужно е да направим избор за всеки миг. Всеки момент е единственият момент, който съществува. Следващият момент е различно и никога няма да имаме стария момент. Избора как се разделя на две във всеки един момент. Така всяко желание, всеки избор води до различно направление, паралелна реалност, която сами сме определили. Това са безкрайни вероятни реалности и всяко преживяване е нужно, уникално и неповторимо. Преживяването на една паралелна реалност не е самата реалност, а е когителността от всичко, което е. Чрез всяко проявление, източникът си причинява всичко. Любов, щастие, безкрайна мъка, болка. Той играе сам със себе си. Всички възможни вероятности на изборите, които правим ние, неговите проявления. Децата на живия отец. Можем да приемем паралелните реалности като една скица, проявена на холограмния принцип. Всички съществуващи възможности няма да се проявят във видимия материален свят, ако, освен ако, не насочим вниманието си към тях и не ги изпълним буквално, като един балон, с енергия. На практика, като един балон, това всъщност е много добра референция, защото балона си е, знаем, като си го купим от магазина, до момента, в който не го напълним с въздух, ние не можем да му видим формата. Той не може да се издуе и да придобие някаква форма, без значение. Обла, продълговата и така нататък. Но трябва да има обмен, трябва да има енергия, трябва да има фокус, трябва да има избор, трябва да има желание, намерение, категоричност в това, че искаме точно този балон да бъде надут и изпълнен. Нали? И точно всички съществуващи възможности няма да се проявят във видимия материален свят, ако не насочим вниманието си към тях. Въпреки, че сме ограничени от нашата физическа форма, умът ни, той няма подобни ограничения. Физическото ни тяло може да се превърне в прах след смъртта, но не и нашето съзнание. Защо? Защото то не е материя. То е част от цялото. Нашият мозък е като една вградена холограма, която интерпретира и дешифрира холографската вселена. Следователно, всичко съществуващо се състои от холограми, които са вкарани в други и техните въздействия създават нашето съществуване и сетивните ни представи. Видимата от нас вселена е просто една постоянно развиваща се интерактивна и динамична холограма и ние възприемаме действителността според начинът, по който е кодирано и програмирано нашето ДНК. Кой програмира нашето ДНК е въпроса. Ако наистина извънземните са се намесили в генетичният код на човечеството, те са могли практически да програмират нашето виждане за реалността и да ни заключат в определени частотни модели, защото сетивата ни не умеят да разчитат нищо друго, освен триизмерната вселена. За сега. Вселената е разумно създадена и регулирана и ние сме неразривна част от цялото или от източника на сътворението. Съществуваме на различни нива във времето и пространството и едновременно сме безвремеви с бъдещето и миналото, а цялата вселена е енергийно преплетена и образува единство. Всеки човек притежава безсмъртен дух, който обитава едно тяло, а то дешифрира енергиите чрез мозъка и изглобява от тях
физическата вселена, за да събира познание. Ако повярваме, че със съзнанието си въздействаме върху реалността, защото винаги ние сме тези, които са самият източник, който преживява живота си чрез всички тези безкрайно много вариации, възможности, проявления, елементи, индивидуалности, тогава идва осъзнаването, че ние на практика сме вечни. Защо сме вечни? Ще разгледаме много скоро в една скорошна тема. Защо на практика ние сме вечни? Следващия път, когато имате момент на дежавю или друго такова странно преживяване, както обикновено го описваме, което не се вписва в обикновената програма на вашия ежедневен бит и вашето съществуване, опитайте се да спрете и да усетите какво се случва. Задайте въпрос, затворете очи, поемете дълбоко дъх. Усетете това, че се случва точно на вас, че точно вас ви има в този миг на времето и пространството. Точно в това време и пространство сте вие. Фокусирайте се и приемете информацията от вас самите, за вас самите. Усетете фактът, че няма втори като вас. Не сте повторяеми. Няма ви никъде другаде. Никога не ви е имало и никога няма да ви има. Каква сила е това? Благодарете, усмихнете се, усетете тръпката на любовта и продължете да се забавлявате в безкрайният океан от възможности по пътя към себе си. Поклони благодаря, че бяхте с нас. Всеки един епизод започва да се превръща в едно отделно преживяване, не само просто една поредица, която си върви в YouTube с факти и интересни неща, а просто едно преживяване на самия живот. Благодаря ви, че го споделихте с нас. Преживявали ли сте някога момент, в който събитията сякаш се случват по такъв начин, че няма как да бъде случайно? Когато изглежда прекалено невероятно, сякаш Вселената е направила план в организирането на поредица от събития, които ви се случват и ви оставят без думи. Сякаш всичко се подрежда от само себе си, така както трябва, а вие нямате идея защо се случва така. Или пък сте срещали някого, точно в правилния момент, някой, който изглежда, притежава ключова част от знание или насоки, които в дадения момент са ви били необходими или дълбоко са повлияли на пътя ви. А моментите, когато поглеждайки към часовник, виждате, че часът показва 11.11, 2.22, 21.21 или често забелязвате регистрационен номер, показващ определена последователност. Или това да сте попадали на един и същ номер, който се появява многократно в ежедневието ви, на касови бележки, адреси или дори телефонни номера. В тези моменти със сигурност сте се чудили какво е това. Вселената ли ми говори, аз ли си въобразявам, вече не знам какво става. Този феномен, тази закономерност, бих допълнил, си има име и тя се нарича синхроничност. Това представлява концепция, която надхвърля случайните съвпадения и ни показва по-дълбоката взаимовръзка между събития, хора и самата същност на съществуването. Синхроничността, всяко трептене на пеперудено крило и всяко шумолене на есенните листа разказва разказ много по-дълбок от обикновената случайност. И всяка наша среща или преживяване са свързани и следват скрит ред в Вселената, преплитащ живота ни с невидимия космически дизайн. Но какво се крие в основата на синхроничността? Как да си обясним тези на пръв поглед необясними случки? Защо постоянно виждаме повтарящи се еднакви числа? Какво означават те? И какво представлява дори негативната синхроничност? Официално, терминът синхроничност е въведен от Карл Густав Юнг през 20-те години на миналия век. Юнг е швейцарски психолог и психоаналитик, ученик на легендарния пионер доктор Зигмунд Фройд. По определение, синхроничността, както е дефинирана от Юнг, е едновременното възникване на привидно причинно несвързани събития и вярата, че едновременността има значение отвъд обикновеното съвпадение. Или казано по-просто, мистериозно събитие, при което две или повече неща, събития, които изглеждат пряко свързани,
се случват по определен начин, въпреки че към този конкретен момент това не би било възможно. За Юнг синхроничността представлява сближаването на вътрешните и външните събития по начин, който не може да бъде обяснен чрез причина и следствие и ни изправя лице в лице с измерение на реалността извън нашето конвенционално разбиране за времето и пространството. Защо? Защото като имаме синхроничност, някакси или времето се е скъсило, или се е разминало и започва да се движи по-бързо, или на момент дори сякаш спира и толкова ни взима вниманието даденото събитие, че едва ли не стои пред нас и ни казва: ето, виж ме, запомни, това е много важно за твоя житейски път. Колко често обаче ние обръщаме внимание на тези неща? Колко често си скролваме в телефоните и всеки ден отваряме Инстаграм, за да проверим дали нямаме нови съобщения? Дали сме честни? Давайте. Давайте. Колко често отваряме Messenger, WhatsApp, Viber и всички други приложения? Колко често забелязваме табелките и синхроничностите в околната среда? Не го казвам като някой, който ги забелязва повече от вас. Аз съм с вас. Не го забравяйте. Всички се потапяме, всички се залъгваме, всички сме в матрицата в кавички. Защото въпреки, че има пречупване, има отделяне, все пак трябва да си във взаимодействие с всичко това и на моменти и ти се подаваш. Но затова правим всичко това, дори и заради самите нас. Той казва: синхроничността е вечно присъстваща реалност за онези, които имат очи да видят. Синхроничността е нещо повече от щастлива случайност. Това е ефектът от свързаността на Вселената. Това е доказателство, че всичко е част от единно, свързано цяло. Това е утвърждение на живота. Чудили ли сте се някога дали пък на пръв поглед тези малки случайни събития и парченца не са част от големия космически пъзел? Например, когато научим странна нова дума и след това я чуваме по новините няколко часа по-късно, или когато размишляваме по интересна или пък не толкова ясна за нас тема и малко след това попаднем на други хора, които няма шанс, направо стоим и как точно вие говорите за това, аз днеска си го мисля цял ден, днеска цял ден чета за синхроничността или за закона на привличането и вие тази вечер от всички възможни теми избрахте да говорите точно за това. Е как пак стана това сега? Този феномен всъщност не е рядко събитие. Синхроността може да я срещнете. Не е рядко събитие. Не трябва да правим нещо, за да заслужим да имаме синхроничности. Моля ви, това е най-естественото състояние за нас като същности. Това е напълно нормално за Вселената събитие. Всеки от нас е преживял синхроничност в някакъв момент от своя живот. Друг е въпроса дали е забелязал. Синхроничността е много добре обяснена от Башар. Башар, както знаете, е многоизмерно същество, представител на ЕСАСАНИ, които живеят в паралелна на нашата реалност. За разлика от Юнг, който се фокусира върху синхроничността чрез психоанализата и колективното несъзнавано, Башар въвежда когиталната гледна точка на синхроничността. Синхроничността е организационен принцип на Вселената, който отразява нашите вътрешни състояния и вярвания, а Вселената по своята същност е огледало, което отразява нашето състояние на съзнание. Колко красиво казано! Според Башар, всеки момент е оркестриран от синхроничността и няма абсолютно нищо, което да се случва случайно. Абсолютно нищо. Това до кого може да попаднем в задръстването на пътя ни за работа или кого можем да срещнем докато вървим по улицата, не е случайно. Дори не е задължително винаги да има много общо с нас съзнателно, но ние сме там с причина. Понякога може би за да служим на това, през което някой ще премине. Но нищо не е случайно и отново с причина. Понякога можем да сме онзи подавач, онзи страничен наблюдател, който само в киното да хвърли една реплика, онзи статист, обаче да сме там, в целия оркестър, да имаме роля. Не винаги е централната, но все пак е роля. От една друга гледна точка, какво значение, че не е централната? Като всеки е център на своя живот, всеки е сам своята реалност, т.е. ти винаги си в главната роля, така или иначе. Концепцията за синхроничност твърди, че всяко нещо идва в живота ни, точно когато имаме най-голяма нужда от него. Това става под формата на отговори, например, отговори на въпроси, свързани с вътрешните ни съмнения, колебания и нуждата от вземане на решение. Помислете за това. Преминавате през труден период, борите се с важни решения и търсите насоки. Изведнъж започвате да виждате числото 111 навсякъде, където се обърнете. Часът, уличните табели, дори касовите бележки от магазина. Точно това е начинът на Вселената да ви успокои, напомняйки ви, че не сте сами
и че сте на прав път. Всичко е двоичен код. Не може да очаквате Вселената да ви се манифестира в дух подобен на учителя Йода, който да ви каже: да, синко, на прав път си, излизам срещу тебе и сега ще си изкарам дори джедайския меч да те предизвикам на една битка, да видя дали си заслужил това познание. По-скоро, как действа космоса, за да е по-разбираемо за нас, го пречупва през призмата на физическа реалност и се намесва и трансформира в познатите ни форми. Регистрационни табели, билборди, реклами по телевизията, реклами във Фейсбук, часовници, календари, еднакви числа. Хора сякаш изплюват дадена реплика, която по принцип никога не биха казали. Вие само се разхождате по централната улица на вашия град, минавате покрай някой и той казва точно това, което допълва вашето съмнение, вашия въпрос или вашето изречение, което сте си започнали в ума. Замислете се, случвало ви се. Ако потърсим в интернет, ще видим, че повтарящите се числа се наричат още ангелски числа и се твърди, че всяка повтаряща се числова последователност носи своята уникална вибрационна частота и свързаното с нея значение. Например, числата 1, 11, 11, 11 често се свързват с ново начало, възможности и себеизразяване, а 2, 22, 2, 22 се свързва с хармония, баланс и сътрудничество. Според Башар, забелязването на повтарящите се числа обикновено е по-лесна концепция, свързана с синхроничността за повечето хора и ние несъзнателно я използваме, за да демонстрираме на себе си, че сме освоили този аспект от реалността. Сякаш непрекъснато, несъзнателно проверяваме и се успокояваме. Да, работи. Това повтарящо се проявление на числата служи като напомняне за реалността, която оформяме и манипулираме. Манипулираме чрез нашите системи от вярвания. Как можем да станем свидетели на промяна в нашата реалност, като променим себе си? Как можем да станем свидетели на промяна в хората около нас, като променим себе си? Като променим нашите системи от убеждения, от вярвания, от придадени значения, които сме приели като факт за нас и сякаш те са си така, аз съм си такъв, то вече е късно да се променям, аз от едно време съм си така. Това си е в мен, то си ми е изкоренено, а то си ми е в корена, това няма как да го променя. Самия живот е постоянна промяна. Ти ако не можеш да се промениш, значи Вселената и космоса могат постоянно да се разширяват, да се променят, да добавят нови частици, да създават нови планети и вселени, ние не можем да се променим. Това е просто начин за непрекъснато затвърждаване на идеята, че ние наистина сме майстори на синхроничността, като ни подтиква да приложим това разбиране към области от живота ни, които имат по-голяма лична значимост. Тоест, това е подтикване да бъдем осъзнати в дадения момент и когато видим 11-11 и подобни, да се запитаме кое в този момент наистина е важно за нас и на кое е добре да обърнем внимание. Посланието е ясно. Следвайте знаците и бъдете наясно. И когато настъпи подходящия момент, нещата ще се случат. Голямата схема на съществуването, това е смиряващо и вълнуващо напомняне за нашата прекрасна връзка с Вселената. Башар го описва така. Когато получите този вид цифрова синхронизация, вие сте в съответствие с вибрацията на висшия си ум. И когато се усети чувството, което се генерира в онези моменти, когато вие разпознаете този синхрон, който е вашата истинска вибрация, останете в това магическо пространство, в това чувство и след това излезте от това усещане, като следвате вашата най-истинска страст. Добре, но как можем да обясним механизма на синхроничността? Как точно работи тя? Разбирането на синхроничностите и повтарящите се числа изисква да спрем да гледаме на света около нас и на реалността само като линейна и материална и да осъзнаем взаимосвързаността на всичко. Всичко е тук и сега. Всичко е точно в този момент. Точно тук влизат в действие втори и трети закон за съществуване. Всичко съществува тук и сега. Частта съдържа цялото и цялото се съдържа в частта. Всичко е свързано в единение. Ако не беше свързано, щеше да се разпадне. Не го забравяйте. Ако трябва, препоръчвам ви, изкарайте си законите и принципите някъде близо до вас. Всеки път, като потънете в някаква ментална мисловна дупка или ви стане тежко, погледнете ги, напомнете си, че сте част от цялото творение, че на практика нищо лошо не може да ви се случи, всичко е за ваше добро. След като ви се случва, има причина да се случи. След като осъзнавате, че има причина да се случи, остава да разберете каква е тази причина
да си признаете пред себе си, че това е точната причина, да я приемете и да продължите напред. Всъщност, синхроничността, това е изравняване на честотите на вибрации на различни обекти или полета. Наличието на синхроничност позволява да се съпреживее и разбере, осъзнае и осмисли на логическо ниво състояние или мисловност на определена холограма, същност или поле. Менталната синхронизация ни позволява да преминаваме през различни частотни прегради и филтри, като по този начин достигаме до по-голямо количество информация от когителността. В живота няма случайности. Всичко е синхронност, защото всичко има честота. Това е просто физиката на живота и Вселената в действие. Едно от ключовите учения на Башар е принципът на следване на най-висшето вълнение, порив, страст. Според Башар, нашето най-голямо вълнение е именно стрелката на компаса, която ни води към нашата цел и съдба в този конкретен живот, в това проявление. Когато действаме спрямо това вълнение, без да настояваме за конкретен резултат, а просто следваме вътрешния ни глас и това, което обичаме да правим, ние честотно се настройваме в съответствие с истинската си природа, което от своя страна води до увеличаване на синхроничностите. Например, човек, който не се чувства удовлетворен от работата си, но има страст към рисуването. Според принципа на Башар, този човек трябва да следва това вълнение и да прекарва колкото се може повече време в рисуване, дори това да изглежда по никакъв начин несвързано с настоящите му обстоятелства или бъдещи цели. Той не трябва да рисува с очакването, че това ще се превърне в кариера на пълен работен ден, а просто защото това е нещото, което го вълнува най-много. А това от само себе си може да доведе до уж случайни възможности и обстоятелства, които потенциално да трансформират живота му по неочаквани начини. Когато следваме нещото, което най-много ни вълнува, синхроничността се превръща в автоматичен принцип. Това е начин самите ние от една по-висша перспектива да си дадем обратна връзка, да си даваме насоки осъзнато, табелки и просто да се навигираме по пътеката на самия живот. Точно тези табелки ни подсказват, че сме в съответствие с истинската си същност и се насочваме в правилната за нас посока. Това са пътеказатели, които ни помагат да се ориентираме в нашето пътуване и колкото повече ги следваме, толкова повече ще откриваме, толкова по-лесно ще ни бъде. И тогава израза това да не е концерт по желание изглежда нещо съвсем реално. Да, това е концерт по желание. Концертът е нашия път. Желанията са нашите избори. И ако за някой друг изглежда трудно, сложно и неразбираемо, за нас знаем, че това е нашата естествена вибрация, знаем, че това е нашия естествен път и за нас е лесно. И живота, помислете го това, сигурен съм, че ще го осмислите по най-необходимия за вас начин. Когато сте в състояние на това да сте щастливи, удовлетворени, спокойни, да правите нещата с тръпка, тогава е много лесно. Тогава не обръщаме внимание на предизвикателствата и трудностите, които да, те са там, те не могат да изчезнат. Но просто става по-лесно. Просто дишаш и минаваш през него и изобщо не му обръщаш внимание. Обръщаш внимание винаги на красивата част, на любовта. На самия път, крайния резултат няма такова значение. Обикновено едно нещо, като го направим и ние вече, то вече ни става скучно. То вече ни омръзва, искаме нов път. Искаме да продължим просто да вървим. Замислете се. Ето какво още споделят Башар. Всеки момент е оркестриран чрез синхроничност. Нищо не се случва случайно. Дори не е задължително винаги да има много общо с вас съзнателно. Но вие сте там с причина. Може би да служите на това, през което някой друг може да премине. Всичко е оркестрирано. Може да не го знаете, но именно вие сте тези, които хармонизират. Вие сте толкова силни, че дори не го осъзнавате. Просто започнете да осъзнавате, че без значение къде сте, без значение къде се озовавате, без значение с кого, без значение какво се случва, това се случва с причина. И тази причина е, че вие сте част от оркестрация, която може да има много общо с вас или малко общо с вас, но винаги има нещо общо с вашето участие, което е необходимо в тази оркестрация, за да се случи по начинът, по който трябва да се случи за всички участници в този конкретен момент. Ако можехте само да видите, наистина, да си позволите да почувствате красивата оркестрация, мощната оркестрация, която сте всички вие, щяхте да сте абсолютно изумени. И колкото повече се фокусирате върху идеята, че всичко е синхроничност, толкова повече всъщност ще можете да изпитвате тази синхроничност. И много скоро
всичко ще си дойде на мястото. Ще видите реалността, такава каквато е. Проекция на вашето съзнание. Красива, фантастична, сложна пиеса. Невероятна е. Нека бъде така. Според Башар обаче, не всички синхроничности са положителни. Как е възможно пък сега синхроничността да бъде негативна, като досега говорихме, че това нещо ни помага и ни води в нашия живот? Тъй като всичко около нас до голяма степен е отражение на нашите системи от вярвания, то ако ние да им ограничаващи вярвания, страхове или негативни мисловни модели, синхроничностите, които срещаме, могат да отразяват тези вътрешни състояния, като така ни предупреждават за факта, че имаме вътрешна работа за вършене или че не вървим по най-точния за нас път. Ако сте се отдали на страха, търсите негативното във всичко, то тогава е много вероятно събитията, които привличате, да са също негативни. Не е много вероятно, направо ще са си негативни. А синхроничността ще ни показва, че не сме там, където би трябвало да сме. Защото, както знаем, творението е наклонено към това да бъде позитивно. Сега, това е закачка, защото по принцип космоса, синхроничността не прави разлика между положително и негативно по начинът, по който ние хората правим разлика. Това е просто обаче концепцията за значими съвпадения, събития, които са свързани по-скоро с смисъл, отколкото причина и следствие. Но как самите ние възприемаме и тълкуваме тези събития, може да повлияе на тяхната класификация на синхроничността като положителна или отрицателна. Впрочем, отрицателната синхроничност, тя се случва, за да ни откаже от дадени неща към този момент и отново да тръгнем по положителната. Така че в този аспект тя пак е положителна, просто за да ги различаваме, така е обозначено. Отрицателната синхроничност се отнася до привидно свързани събития, които водят до отрицателни или нежелани резултати. Точно както положителните синхроничности могат да доведат до случайни благоприятни резултати, отрицателните синхроничности могат да доведат до неблагоприятни ситуации, които обаче много често ни предупреждават или предпазват от нещо. Например, постоянно срещате човек, с когото сте имали вече неприятни за вас преживявания в миналото. Да кажем, че сте се скарали с приятел, но след това се случва така, че непрекъснато срещате напомняния за тях под различни форми. Любимата им книга, появяваща се на витрина в магазин, чувате любимата им песен по радиото или случайно срещате напомняния за тях в множество събития. Тези синхроничности на пръв поглед могат да ни причинят страдания или дискомфорт и следователно могат да бъдат възприети като негативни. Ние често сме свикнали да описваме тези събития като лош късмет. Но от гледна точка на личното израстване можем да приемем отрицателните синхроничности като сигнали или уроци, като възможности за растеж, учене, помирение. Един вид, тези отрицателни синхроничности могат да бъдат начинът на Вселената да посочи неразрешени проблеми или чувства, които се нуждаят от нашето внимание. Така те могат да ни показват области от живота, на които е добре да обърнем повечко внимание, или пък лични модели, които е добре да бъдат променени в името на всичко. Не трябва да се плашим от негативната синхроничност или червения светофар. Всъщност той се случва за да се спрем за минутка, за да се огледаме, защото може би ако не е той, ще пропуснем някои възможности, които са около нас в момента. А ако искаме да си следваме естественото състояние, не е добре да пропускаме тези възможности. Трябва да се научим да ги забелязваме, а когато ги забележим, да се концентрираме в момента, в който ги виждаме, да усетим какво усещаме и да видим какво точно може би се опитва да ни покаже. Според Башар, истинската дефиниция на успеха е просто да бъдем себе си възможно най-пълноценно, позволявайки на синхроничността да ни води в посоките, в които имаме желание да вървим, там където е нашата страст. Когато знаем, че имаме синхроничност от вида зелен светофар или зелена светлина, тя ни подсказва, че имаме възможност за действие, както и червената светлина, когато нещо не е правилно за нас към конкретния момент, че сега не му е времето и просто трябва да се научим да им обръщаме внимание, да ги следваме. Наистина, живота става много по-лесен по този начин. Как можем да си предизвикваме да виждаме синхроничности? Те вече ги има. Не е нужно да ги създаваме. Не е нужно да се напълваме. Не е нужно да го мислим. Ако ние следваме естественото си състояние и наистина наблюдаваме реалността, всяко парченце, всяко събитие, всяка играчка ни говори и ни казва нещо.
фокуса вече, избора дали ще го чуем, изцяло зависи от нас. Иначе те постоянно си ти подсказват на къде да вървиш и кое е окей за теб, кой човек и кой не чак толкова. Трябва да се доверите на начинът, по който се развива синхронността в живота ви, да пуснете определенията си за успех и очакван резултат и да разширите дефинициите си за това, което може да ви помогне да мислите извън ограниченията. Да не бъдете твърде настоятелни по пътя, който сте заложили, че това е единственият път, който може да ви позволи да изпитате успеха на вашата радост, вашата страст и да бъдете истинската си същност. Действайте според най-голямата си страст. Дори това да е само малко повече вълнение в нещо, отколкото всеки друг избор. Действайте най-добре с него и изследвайте този път. Уверете се, че сте в състояние да действате спрямо него по отношение на параметрите и законите на вашето общество. Действайте по най-добрия начин, когато престане да ви вълнува. Тогава се уверете дали вие не сте този, който намалява вълнението с вашата система от вярвания. Но ако това е естествено отслабване, потърсете следващото нещо, което ви дава повече вълнение от всяко друго действие. Може да е много просто, не е нужно да е някаква голяма идея. Просто действайте според това и следвайте пътя на вълнението, любопитството, привличането, любовта към това да творите и да развивате своя талант. Винаги правете това. Това може да е предизвикателство за много от вас, но въпреки това, опитайте се да продължавате, независимо какво се случва или без очаквания какъв би бил изходът или кой е най-добрият вариант. Защото всъщност не знаете. Въпреки че може да си мислите, че знаете. Вие всъщност не знаете как трябва да изглежда идеалния резултат. И когато чрез синхроничност ви се покаже възможност за нещо, което се проявява въз основа на резултата от вашите действия, дори ако това е нещо, което е обективно, неутрално или което не предпочитате, то се появява там с причина. Защото дори това е нещо, което на пръв поглед изглежда сякаш не харесвате, то пак ще ви бъде от полза. Идеята е да разгледаме обаче дълбоко вътре в себе си, в кои неща и принципи, и намерения, и убеждения дълбоко вярваме и да си ги признаем. Взимаме един лист химикал и започваме да пишем в какво най-дълбоко вярваме за света, че е факт, за нас, че е факт, за самия живот, че е факт и това е неоспорима истина. Разгледайте кои неща са базирани на страхове и потърсете отговор в себе си защо се придържате към вярвания, които не работят за вас. Винаги има някаква причина. И най-често ще видите, че това е именно защото сте били научени да вярвате, че това е нещо, от което се нуждаете, че това е нещо полезно за вас. А реално, ако го погледнете вече написано от вас, за вас, тогава може да се запитате, необходимо ли ми е това в момента, помага ли ми, учи ли ме, помага ли ми да се развивам или по-скоро мога да го заменя с нещо друго, което ще ми помага повече. И най-интересното е, че в момента, в който разберете защо вярвате и се стремите към нещо, което реално е в противоречие с сегашната ви вибрация, тези вярвания ще започнат да отслабват. Останете с положителна нагласа, независимо от всичко. И забравете за негативните вярвания, основани на страха, които не работят за вас. И когато започнете да следвате пътя на най-малкото съпротивление и той се превърне в движещия двигател на живота, ще видите как нещата си идват на мястото. Просто така работи реалността. Синхроничността е начинът на действие на Вселената. Просто трябва да сме осъзнати и да я следваме. И не забравяйте за синхроничността на зеления светофар, който ви напътства да действате според всяка възможност, която ви е попаднала. Както и за червения светофар, който казва не още, спри за малко. Това не е вашия път в момента, нека да минат другите коли, нека да си дадат мигачите, нека да минат трите колони и тогава давайте вие. Просто изчакай, не дей да бързаш, да взимаш всичко веднага. Дори да си мислите, че трябва да вървите по този път в дадения момент, космоса ви показва, че в момента има нещо по-правилно и по-необходимо към този конкретен момент за вас. Това ни учи на търпение, това ни учи на доверие. И на това да се научим да пускаме контрола. Защото ние в илюзията, в която живеем, си мислим, че контрола е едно от най-хубавите неща. Да държим всичко в наши ръце. Всъщност, когато го пуснем от един по-глобален аспект, чак тогава го хващаме в наши ръце. Всъщност, ако се доверим на източника, който сме, и на това, на някои неща, които физическия ни ум не разбира, да се водим по събитията и елементите, които така или иначе не са случайни и това сме самите ние, които ги подреждаме. Просто в момента сме насочили вниманието си към повече към тялото и
това какво искаме да преживеем с него, ако оставим останалата част на база доверие и това, че винаги се случва това, което е най-правилното за нас към нашия живот, тогава може ли да объркаме? Тогава може ли да се разочароваме? Тогава може ли някой да ни засегне? Ако знаем, че към всеки един момент това е необходимо, по една или по друга причина ние сме си го предизвикали и се е случило, защото ние така сме избрали, ние така сме решили. Ако поемем тази отговорност, почваме да летим. Почнем да летим, няма да искаме да слизаме. Така е. Така е било и така и ще бъде. Осъзнаем ли, че винаги летим, тогава живота става различен. Тогава може да намерите продължението на това, което мислех да ви кажа в книгата на Джон Ливингстън «Чайката». Поклони благодаря. Това е синхроничността. Ето ви една синхроничност. Джон Ливингстън «Чайката». Прочетете. След като я виждате, значи е за вас. Числата не са просто абстрактни символи. Те служат като ключове към разбирането на дълбоката структура на реалността и сложното взаимодействие на силите, които оформят нашето съществуване. Но в царството на числата, нулата заема по-различно и уникално място в сравнение с останалите числа. Въпреки, че често ние сме склонни да я отхвърляме просто като заместител или като символ за представяне на нищо, нулата в действителност обхваща много по-дълбоки, по-философски измерения, които пресичат граничните линии на математиката и метафизиката. Никоя цифра не може да съществува без едно, но единицата не може да съществува без нулата. Нулата е символ на парадокса на самото съществуване и на несъществуващото. Процесът на сътворението или началото не може да започне и не може да свърши без нула. Какви са тайните на нулата? Можем ли да получим нещо от нищото и възможно ли е мистериите на Вселената да са закодирани именно в такова, на пръв поглед, празно число? Навярно, науката за цифрите е най-старата между всички останали. Тя започва от самото начало на света, защото лежи в основата на процеса на създаването. Но дълго време остава неясна и неразбрана, докато се развият умствените способности на човека и започне епохата на ума, философията, цивилизацията и изкуствата, която завзема страните и народите. Най-ранният известен систематичен култ, основан на науката на числата, е този на питагорейците. За Питагор и обвития му в мистерия живот се знае малко, но се предполага, че той е бил един от великите посветени. Но какво точно е учил Питагор за числата? Той смятал, че числата имат присъщи качества, които ги правят уникални. Те не са просто инструменти за броене или измерване, а представляват фундаментални принципи, които се намират в основата на структурата на Вселената. В питагорейската система всяко число има специфична вибрационна същност или енергия, която може да повлияе или да резонира с различни аспекти на космоса и човешкия живот. Така, за тях, всяко число е ключ към разбирането на космоса и мястото на човека в него. Физическият свят е проявление на математическите принципи. Тоест Вселената и всички неща вътре в нея са направени от числа и техните комбинации. Съответно, ако тези кодове са разбрани, ами и тайните на Вселената ще могат да бъдат също осъзнати и разбрани. Или както казва авторът на книгата «Науката на числата и тайната на нула» Маджалани, процесът на творението е организиран и ритмичен, базиран на безкрайно точни правила, на много точни математически закони. На какво ви напомня това? Радвам се, че отново сте с нас, между другото. Благодаря ви отново за поредна седмица, че гледате това, което заедно с екипа ви представяме. За нас е огромно удоволствие, наистина. Всичко е изградено на базата на числата, дори и атомите, които изграждат Вселената. Техният брой е изчислен по определена система и ако прескочим или се отклоним от този ред, цялото мироздание би рухнало. Безкрайната точност на творението или силата на създаването се опира на числата и определени цифри. Може да се каже, че процесът на творението не може да се повтори, ако не присъстват същите цифри и числа, които са образували уравнението на съзнанието. Питагорейците също били очаровани от концепцията за съвършените числа. Съвършено число е това, което е равно на сумата от своите делители, без себе си. Например, делителите на 6, с изключение на самото 6, са 1, 2 и 3.
а сборът им е 6. Те вярвали, че тези съвършени числа имат уникално духовно и космическо значение. И така, според някои от общите възприятия за числата като символи, единицата, която дълго време била признавана като първото от всички числа, представлява концепцията за единство и уникалността на всяко същество. Цифрата 1 символизира духа. Духът е материализация на Бога в природата и по-специално в човека. Двойката, както може би се досещате, тя е символ на полярностите. Мъжко и женско, начало и край, светло и тъмно. Напомня ни за съществената двойствена природа на нашето съществуване и необходимостта от баланс и хармония. А 3 е свещено число за много традиции. Носи значението за синтез и способността за примиряване и интегриране на дуалностите. Числото 3 също се свързва с сътворението. Всъщност, числото 3 е много свещено, защото това е символ на триединната енергия, на триединното съществуване, което е във всеки един от нас. Ами нулата? Въпреки, че е един от най-фундаменталните елементи на съвременната математика, концепцията за нулата като число със собствена стойност, а не просто със знак за нищото, е била универсално призната сравнително късно в човешката история. Исторически погледнато, произходът на нулата като определение за нещо празно може да бъде проследен до древна Месопотамия около 3-то хилядолетие преди новата ера. Шумерите са имали система за позиционно номериране и са използвали интервали за обозначаване на липсваща стойност на място, концепцията, която в крайна сметка еволюира до нула. Тяхната система обаче не приема нулата като самостоятелно число. През по-късната античност на въпроса за нулата се гледа по-скоро философски. Как е възможно нищото да бъде изобразено с нещо? И сега интересният момент. Ако то е нищо, то не би трябвало да съществува, да има знак, с който това нищо да бъде изобразено. След като е изобразено със знак, то вече нищо ли е? Първото регистрирано използване на нула като независимо число, а не просто символ, представляващ нищото, идва от древните индийски математици около 5 век след Христа. Това е документирано в работата на математика и астронома Араб Хията, който използва нула в своите астрономически изчисления. Именно в Индия са обединени цифровите и философските концепции за нулата, което значително повлиява на математическата и философската мисъл в целия свят. Тази индийска концепция за нулата си проправя своя път до Китай и ислямския свят, а след това и до Европа чрез трудовете на ислямски учени, които превеждат индийски математически текстове на арабски. Нулата достига до западния свят чак през средновековието, главно чрез работата на италианския математик Фибоначи, който в книгата си Liber Abaci настоява използването на индуско-арабски цифри, включително и в това число и нулата. И така, в света на математиката, въвеждането на нулата революционизира числовата система и способността ни да извършваме сложни изчисления. Преди изобретяването на нулата, системите за броене са били тромави и ограничени. Нулата, разглеждана като врата между положителни и отрицателни числа, между дългове и активи, между намаления и увеличения, установява баланса, който формира основата на съвременната математика. Но, освен като число в математиката, в философски и в духовен план, нулата е символ на нещо много по-голямо и значимо. Ако погледнем нулата визуално, тя наподобява кръг, а кръгът е символът на вечността, еволюцията, безкрайността. В езотеричният символизъм, нулата или кръгът се използва за идентифициране на точката, от която произлиза потенциалът на енергията. В древните традиции на Кабала, нулевата точка се нарича Айн Соф, а в индуистските традиции е известна като Брахман, който се символизира от Аум, Ом, т.е. звукът на творението. Както при повечето символи, съставени или съдържащи кръга, тук имаме и означаване на цикли, еволюция и време. Древните култури определят нулата точно като завършване на цикъл. Тоест, енергията идва от нищото и се връща към своя източник, след което еволюира в следващото си състояние и така в един безкраен цикъл. Често в древните традиции нулевата точка е показвана като утроба, семе или яйце. Целият живот идва от утробата, от яйцето, от семето. Много символи има в нулата и наистина
това е една безкрайна тема. Пространството бе нулата. Нулата е способна да приеме другите цифри. Способна да ги приеме. Да ги, не да ги погълне. Да ги приеме и въпреки това да не изчезне. Както отровата е готова да приеме семето на живота. Нулата, това е несъзнаваното. Това несъзнавано може да прояви съзнанието. Отробата е празнотата, но тя дава на съществуването съзнателно създание. Откъде идва съзнанието на създанието, след като отробата е несъзнателна? Отговорът е: източникът на съзнанието е онова съзнателно семе, засято в нея. Точно като семето, което носи чертежа на цяло дърво, нулата, въпреки че изглежда празна, съдържа в себе си потенциала за всички числа, всички форми и всички проявления като цяло. Тя дава началото на числата и единствено с нейна помощ, когато стигнем края на цикъла, можем да преминем нататък. Така погледнато, нулата има две функции и значения. Едната е първоначалната нула, която се смята за вакуумна или празнотата или отробата, докато втората нула е непрекъснатостта на процеса нагоре, преминаването на следващото ниво или растежа на съзнанието. Въпреки че двете нули са несъзнателни, те довеждат до съзнание. Първата нула прави това, като дава старта към съзнанието, а втората чрез продължаването на изкачването в съзнанието. Тоест, за да стане по-ясно, когато нулата присъства сама, тя символизира и означава различно нещо от онова, когато присъства заедно с другите цифри. Тоест, в един друг аспект може да се каже, че това са две различни нули. Едната, която е сама и самостоятелна, и другата нула, която участва във всички други числа, които много добре знаят, че без нея не могат да станат тези числа. Първата нула символизира вакуума, празнотата, нищото. А втората посочва стълбата на изкачване към по-висше вибрационно съществуване. Тоест всичко от нулата нататък е развитие. Например, започваме да броим от числото 1. И когато достигнем до 9 или 29, т.е. края на цифровия цикъл, имаме нужда от нулата, за да допълним кръга и да започнем новия цикъл. В противен случай изобщо не бихме могли да продължим с броенето. Един вид тя е прехода от едно ниво към друго и е среда за ново начало. Тъй като ако нулата изчезне, всяко разширение, всяко развитие спира. Така нулата се превръща в символ на началната точка, първичното състояние, от което произлиза цялото съществуване. Това не е празна празнота, а царство изпълнено с потенциал, където всички възможности съществуват едновременно. По този начин, парадоксално, нулата представлява както разпадането на съществуването, така и раждането на всички потенциални възможности. Ренесансовият философ Джордано Бруно, който отстоява идеята за безкрайността на Вселената и заради това е изгорен от католическата църква на клада, казва: има едно съществуване, едно неограничено, интелигентно и универсално съзнание. Това съществуване е всичко, всичко без изключение. В него всичко има битие, не само действителности, една вселена, която е, но също и възможности, всички вселени, които могат да съществуват. Това съществуване съдържа всичко, всичко идва от него, всичко се връща към него. А от теория от когителността можем да добавим следното. В съществуването, в цялото има само едно нещо, единна и хомогенна енергия и толкова. Всяко проявление е тази енергия. Всички сме информационни вибрации, движещи се около нулата. Резултатът е проявление, индивидуални и уникални, защитили се от самите себе си. Всичко е едно и също нещо, отразено по различни начини, с малки отклонения. Това са отраженията на същото нещо, което преживява себе си по безкрайно възможни начини. Така че различното е в действителност едно и също. И всичко е вътре във всяко. Всяко е всичко. Отвън няма нищо. Съществува илюзия за отделеност и се преживява отделеност, но от механична гледна точка. Такова нещо не съществува. Има едно съществуване. Само едно. Има само мига сега. В съществуването. Един единствен и всичко е един е ние. Един цялостен кръговрат. Най-интересното, което ми прави впечатление в последно време е когато изкарваме информация и събираме толкова много гледни точки за прекрасните теми, които правим всяка седмица, всъщност тръпката идва в това, че наистина
Принципите, законите за съществуване, самото развитие, самата Вселена се съдържа във всички знаци, във всички малки гъдълчета, във всички детайли, които на пръв поглед изглеждат самостоятелни. Не, те не са самостоятелни. Те само на пръв поглед изглеждат по този начин, за да ти привлекат вниманието със своята самостоятелност. Обаче, когато ги свържем отново, за пореден път, този епизод е едно поредно доказателство, в една нула, замислете се, в един обикновен, на пръв поглед символ, в един обикновен символ се съдържа толкова много информация. Как нищото може да е нещо, как нещото може да е нищо, какво представлява самото съществуване, защо съществуваме, какво се случва от нулата нататък, какво се случва без нулата, може ли да се случва нещо без нулата. Това е благодарение, нали, ако гледнем така в един символ, какво ни подсказва това? Да разширим начинът си, по който виждаме света, своето възприятие, начинът по който мислим и гледаме на света. Ако знаем това и си откраднете съвсем благородно примера от този епизод, да наблюдавате повече, това означава ли, че във всички символи и табелки във вашата реалност и среда ще се съдържа също толкова информация? Ами да. Стига да я погледнете с тези очи и най-интересното, най-вълнуващото, тя ще е пряко свързана с вас и вашия живот. Тоест, под тях ще може да се ориентирате като маркировка. Представете си, когато пътувате в планината и виждате маркировката на къде продължава екопатекът. Същото нещо е с табелките и знаците в реалността. Колкото повече им обръщаме внимание, колкото повече ги мислим, толкова повече ще си ги предизвикваме, толкова повече те ще ни подсказват и ще ни водят към най-естествения ни път, най-необходимия ни и най-прекрасния ни, както за нас, така и за всички. Замисляли ли сте се защо в училище в часовете по математика всяко дете учи правилото, че на нула никога не се дели? Може би, защото математически погледнато не може да се определи какво се получава при деление на нула. Изобщо, можем ли да си представим как разделяме един предмет на нула части? Все едно го караме да изчезне. Единственото, което математически е доказано, че колкото по-близо до нулата е числото, на което делим, толкова по-експоненциално растящ резултат получаваме. Тоест, резултатът клони към безкрайност. Можем ли да предположим тогава, че при деление на нула нещото наистина изчезва, но и едновременно с това се превръща във всичко? Тоест, трансмутира се, казано на алхимичен език. Проблемът в математиката идва от това, че по правило при умножение на резултата по 0, отговорът трябва да е същият като числото, което сме делили. Например, 10 делено на 5 е равно на 2. И да, за да проверим, 2 по 5 е равно на 10. Числото 2 влиза 5 пъти в 10. Но какво става при деленето на 0? Тук математиката стига до задане на улица, защото не може да обясни как от нищото се получава нещо. 10 делено на 0 е безкрайност. Безкрайност по 0 би трябвало да е 10, но не е. Няма как според ограниченията на математиката. Тук въпросът вече става философски. Как? Нека да го помислим и да забавим малко темпото. Как от безкрайното, умножено по 0, ще получим нещо? Математиката спира до тук. Тук тайната е във въображението, в мисълта. Мисълта няма граници. Единствено чрез нея това е възможно. Така, в такъв случай, нула и безкрайност не са ли две различни наименования на едно и също нещо? И как са свързаните? От гледна точка на математиката, нулата по същество е липсата на количество. Безкрайността, от друга страна, е по-скоро понятие, отколкото число, представляващо липсата на ограничение или край. Количество, по-голямо от всяко количество, което може да бъде присвоено, или число, което може да се преброи. Въпреки това, когато се гледа от философска или метафизична гледна точка, особено в някои източни философии и духовни традиции, нулата и безкрайността символизират подобни понятия и двете представят идеята за безграничност. Нулата чрез концепцията за празнота, а безкрайността чрез концепцията за безкрайно, безгранично поле. Например, и в будистката концепция, концепцията за суньята е основана на същия принцип. Суньята е празнотата, която съставлява крайната реалност и се разглежда не като отрицание на съществуването, а по-скоро като неопределение, от което възникват всички очевидни същности, различия и двойственост.
или иначе казано обозначава идеята за свързаността в света. Че всичко е една безкрайна взаимосвързаност. Точно това, което си говорихме преди малко за табелките. И нито една индивидуалност няма самостоятелно съществуване, което да бъде отделно от цялото. Много често ние се самозалъгваме, когато се затворим в нашите черупки. Много често ние си мислим, че сме центъра на света. То е така за нашия свят. Ние сме нашата си реалност. Обаче някак си имаме склонността да си създаваме илюзията, че сме отделени от всичко, което е. Отделени сме от цялото и на нас тези неща за нас не работят. Тези принципи за нас не работят. Точно сега в този миг, в който сме много ядосани и разочаровани, сме отвързани от творението и няма какво то да направи по въпроса, за да ни помогне. Само докато го казвам, вие ме чувате и осъзнавате колко безумно звучи това. Няма шанс ние да се отделим от творението, запомнете го. Невъзможно е ние да съществуваме, ако не сме част от съществуващото. И тук скобата. Има ли как нищо да не съществува? Има ли как да има несъществуващо? И то по дефиниция не съществува. Всичко съществува. Нулата е на границата между положителното и отрицателното и може да доведе както до край разруха, така и до ново положително начало – сътворяване. Но как нулата може да работи по негативен начин, сигурно се чудите. Това се случва спрямо посоката, към която ще се насочи мисълта. Ето един пример за разяснение. Да предположим, че един човек решава да построи някаква сграда. Идеята за това е символизирана от единицата. Значи, първият етап е да се подготви мястото за сградата. Това е изравняването на терена, после изкопаване на основите. Тук можем да оприличим изкопаването на основите с цифрата 0. Да приемем, че човекът, подготвил вече всичко това, се отказва от намерението си по една или поради друга причина. Така, резултатът ще бъде празнота, нищо, т.е. загубване в нулата. Все едно нулата гълта единицата, защото идеята за строежа се е изпарила и нищо от планираното не е направено, освен една голяма празна дупка. Липсва развитие навън. Липсва проявление. С други думи, нулата може да бъде краят или празнотата, ако това се изисква от нея, както може да бъде края на един цикъл и началото на друг, ако се използва за тази цел. Тя е като несъзнателна енергия, която може или да гради, или да руши. Двойствеността на нулата отразява дуалността, открита в човешкото съзнание. Точно както нулата обхваща както празнотата, така и безкрайността, съзнанието въплащава крайния човешки опит и потенциала за реализиране на безграничното състояние на съществуване. Но ние имаме избор по кой път да поемем и от нас зависи. Нулата е потенциална енергия, която нито се движи, нито взема, нито приема. Просто неутрална енергия. А какво е енергията тогава? Това е трептене. Движение, а също така и температура, дължина на вълната и така нататък. Всичко е енергия. Когато липсва движение, енергията е информационен потенциал събран в нищото. Това нищо от една страна е всичко, като вероятност и възможност, но от друга е само непроявен, несъществуващ потенциал. При това, в тази точка на покой и липса на движение, времето тече с безкрайна скорост. Всичко се случва в мига тук и сега. А пространството изчезва и потъва в празнотата на нищото. Връзката движение-време идва от парадокс на близнаците, посочен в теория на относителността на Айнщайн. Той гласи, че колкото по-бързо се движим, толкова по-бавно тече времето. Тогава, какво става при пълен покой? Времето ще тече безкрайно бързо. Тоест в покоя всичко съществува едновременно. Миналото и бъдещето се преплитат, съществуват в едновремие с настоящето. Така в нулевата точка, в този несъществуващ енергоинформационен потенциал, съдържа в себе си всички възможни вариации на всички възможни вероятности от уравнения, които биха могли да бъдат създадени, които биха могли да бъдат проявени. На практика, много лесно обяснено, представете си, че всичко вече съществува, всичко вече е налично и няма нещо, което ние можем да измислим, няма нещо, което предстои да бъде измислено. Всичко съществува вече като потенциал. Самият акт, самото действие на това, имам желание да развия дадена идея, да получа дадена информация, за да сътворя нещо, вече превръща този потенциал от вакуумни флуктуации в конкретна светлина, фотон, вълна, вибрация и ако продължим с нашето действие и намерение, го превръщаме и в материя за нас.
По-големите открития са направени по този начин. Те не са измислени от големите откриватели и изследователи. Те са свалени като информация с множество действия, с 20 години постоянни опити всеки ден по 15 часа, който търси, намира и в един момент откритието излиза. И за всички останали това е чудо, за всички останали това е гений. Така е. Но работата, която стои за осъзнаването, че ние можем да сваляме подобна информация, отваря една допълнителна скоба за това какво всъщност се е случвало и как са направени ни от най-големите открития. Дали сме готови да чуваме това, което ни се случва в главата, това, което начинът и скоростта, с която се движи мисълта, няма как да ловим всички мисли, но винаги имаме възможност да се фокусираме върху някои определени, най-забавното, върху които ние си пожелаем и да ги изследваме и да видим ако ги задържим още малко с действие към това, към тази конкретна мисъл, без очакване, тук вече е тънък момента, без намерение точно кога, точно в каква форма, ми то в един момент става. И когато стане пък, идва другия момент, да не му се възхищаваме прекалено много, да не сме твърде горди на всички да се хвалим, е виж аз какво се творих, какво манифестнах на английски, ми просто да продължим нататък. Знаете ли, че в Тибет има монаси, които по 10-15 години правят мандала своя, своя мандала с малки камъчета, пръчици, големи камъни и боядисват редът. И когато минат 10 години, учителя идва, вижда какво е направил конкретният монах. Той го поглежда и в момента, в който сложи финалното камъче и завърши своята мандала или конструкция, той я събаря. Така в някои части на Тибет ги учат на търпение, на спокойствие, на отдаденост и на това, че крайният резултат няма никакво значение. Пътя е най-важното. За да унагледим казаното до тук, може да погледнем картите Таро. Картите Таро се използват от векове като метод, когато искаме да разберем по-добре дадена ситуация или нещо за нас самите, като самите карти по много начини символизират пътуването на душата от началото до края. Скокът в неизвестното, пътуването през живота с всичките му предизвикателства и уроци и накрая връщането към целостта и завършеността. В голямата аркана на Таро всяка карта е номерирана с число от 0 до 21, като първата карта, наречена Глупакът, отговаря на числото 0. И това не е случайно, защото тя представлява ново начало, спонтанност, често символизира скок на вярата и ни насърчава да се доверим на Вселената и пътя, който се разкрива, дори когато не знаем на къде води. Глупакът е изобразен как стои на ръба, т.е. той символизира първоначалния импулс за разгръщане и опознаване на света около нас и в нас самите. Но в нулата всичко е възможно, като вероятност да се прояви. Затова и при него той все още няма посока, а всеки вариант е възможен. Тоест, той може да твори реалности, а може и да остане в нулата. Неговият път ще започне едва когато имаме действие, което при Таро е показано от следващата карта, тази на магьосника, носеща числото 1. Защо ли? Защото докато тайната, старта, създаването се съдържат в нулата, в единицата вече имаме движение. В нея са заложени силата, намерението, волята, избора. Основата на създаването е цифрата 0, а основата на изграждането е цифрата 1. Иначе казано, магьосникът е именно този, който символизирайки единицата, трансформира мисловния импулс в проявление. От теория от когителността, нулевата точка сама по себе си е нищо. То, за да разпознае себе си, е необходимо да се само противопостави на себе си. Така то се превръща в нещо, става нула или нулева точка. На същия принцип, нулевата точка като проявление, за да разпознае себе си, реализира само противопоставянето си. Това само противопоставяне е невъзможно да е нищото, защото за нулевата точка нищото не съществува, няма го, то е липсващо. Така нулата като проявление приема себе си за единствено съществуваща и тогава, за да познае себе си, тя се противопоставя сама на себе си. По този начин от нулев елемент на проявлението, тя се разпознава в два елемента, които са противопоставени, представляват две противоположности на едно единно цяло. 0-1-1. Тези противоположности вътре в самата нула определят ограничителната зона около нулата, определяща параметрите на нейното трептене като проявление. Да приемем една идея за по-лесен пример, която е наистина много интересна като концепция. Ако нулата я обозначим като мисля и като конкретна идея,
а единицата като правя, състоянието действа. Тогава между 0 и 1 излизат възможни само и единствено 4 възможни комбинации. Това са вероятности за проявление и развитие на всеки един елемент. Това е светът, който се твори. Няма други вероятности. Те са 4. 0, 0. Не мисля, не действам. Съответно, тук няма проявление. 0, 1. Не мисля, обаче действам. Пак липсва проявление. 1, 0. Мисля, не действам. Отново липсва проявление. Какво остана? Мисля, действам. Едва тогава има проявление. В противен случай всичко остава само вероятност, която може да се случи, но в моментната, текущата реалност остава просто като една идея. Ние можем да бъдем наясно, че има хиляди идеи, но ако не предприемем нито едно действие, тези хиляди идеи просто остават нерелевантни за нашия свят. И ние просто си ги гледаме отстрани и си се чудим кога ли нещо можем да направим, кога ли ще опитаме да направим това, кога ли ще пробваме нов спорт. То си стои като идея, обаче ние не продължаваме да го правим. Защо? Отговорът е съмнение, страх, чувство за притежание, контрол, манипулация. Помислете за момент как този принцип го виждаме всеки ден навсякъде около нас. И как ако го осъзнаем, можем да го прилагаме, за да творим осъзнато нашата реалност. Не така както някой ни казва, не така както трябва да става, а така както бихме пожелали. Така както сърцето ни го иска. Така както е нашата най-голяма страст. Така както когато имаме онова много приятно чувство в корема на пеперутки в стомаха, както му казваме, извинявайте. Не може ли целият живот да е така? Не може ли всяко наше действие, всяко наше творение, всяко наше желание да го има това вълнение? Ако го няма, тогава не е ли редно да се запитаме изобщо вълнува ли ни това, което предстои да направим? Има ли смисъл за някой друг, освен за нас самите, това, което правим? Какъв е смисълът да правя нещо само за себе си? Да се развивам? В част мога ли да се развивам без останалите? Нулата. Символ както на нищото, така и на безкрайния потенциал. Точката на произход и пространството, където всички възможности съществуват едновременно. Като отправна точка на всички числа, тя символизира потенциала всички неща да се появят. И все пак, нулата също така представлява крайното състояние на разпадане в нищото, отразявайки цикличния характер на живота и съществуването. И така, каква е тайната на нулата? Нулата не е просто математическо удобство, а символ, който засяга най-дълбоките мистерии на живота и самото съществуване. Напомня ни, че дори в празнотата, дори в нищото, пак има безкраен потенциал, който чака да бъде проявен, т.е. нищото не може да съществува. Дори и това, което ние познаваме като нищо, съдържа цялата тази енергия, която е просто вероятност, но въпреки това, вече е факт и просто чака да бъде свалена, чака да бъде изиграна, чака да бъде раздадена в ръцете на своите майстори. Животът по своята същност е създаване, трансформиране и разпадане. Един танц на мисълта. Поклони благодаря, че бяхте с нас и искрено се надявам да сте научили нещо за нулата и да гледате на света от този епизод нататък по малко по-различен начин. След като в напръв поглед една нула, която ние подценяваме, има толкова много неща, какво остава за всичко останало, което всеки ден се появява между нас. Бъдете много здрави, давайте вашите предложения за теми долу в коментарите. Напомнят ми всеки път да ги казвам тези неща, защото аз се увличам и ги забравям. Последвайте канала на INRA, който направихме в YouTube, сайта ни. Съвсем скоро ще пуснем там страница с всички книги, които са препоръчени от нас и ще може дори да си ги купите от конкретния магазин. Facebook страницата ни, изследователи на реалността, скоро следват и нови неща, така че следвайки тази посока, както виждате, тя има най-различни форми, не се ограничаваме в едно конкретно нещо, защото идеята е енергията да върви, а колкото повече хора има, толкова по-вече количество енергия върви и толкова повече, толкова по-бързо можем да променяме нещата около нас. Благодарим ви, че сте част от нашия път. Забавлявайте се, споделяйте ги тези неща с вашите приятели, мислете ги,
защото те са безкрайни и всеки път се открива по нещо ново и това е прекрасното.